България живеят 15 милиона души. Селата са многолюдни. Икономиката се развива. В подеме и селското стопанство. Младите хора учат, живеят и работят там, където са родени. Никой не напуска страната. Това обаче е началото на един оптимистичен сценарий, за който може би никога няма да ви разкажем. Сега реалността е съвсем различна. От около 9 милиона души в края на 85-та, в момента в България живеят малко над 7 милиона. Вече никой не поглежда назад към мястото, което дълги години му е давало топлина, уют и прехрана. Просто защото там икономиката е загинала. Селото със своя поминък и традиция е останало в миналото. Днес стотици селища са заличени от картата на България. В други 150 вече не е останал никой, а в 43 живее само по един човек. Една от най-самотните местности в България е сгушена в Родопите. Община Ивайловград има около 8500 души в 51 селища. До границата ни с Гърция е село Горно Луково. В него някога е кипял живот. Животът на 250 души. Сега там е само Васко. Тук съм се родил, обаче бях по едно време по Стара Загора, по Казанък, там също матка по-малко време след казармата. И после след тези реформите от 89-та година, 91-та година бях в автостопанство Стара Загора към Гълово и там ми съкратих от 92-та година и просто можах да се намеря работа. Въпреки, че имах всякакви категории за професионален шофьор и се попълнил с такива независи обстоятелства мене, останах тук да се живее в родната си село. Тук се препитава за добитък с други такива работи. До 2010-та съм аз. Аз съм така, закваска, че мене света не ми влече. Мене влече съвсем други неща, съвсем други работи. Нищо няма тук. Всичко е Ивайловград, но и сега там само една бърза помощ, нищо няма там. На територията на община Ивайловград има крайно много села, обезлюдени. Някои от селата нямат и вече един жител. Почти едно от 30% и 40% от населените места от самите села или са с едно семейство приходящи, или с една и две, максимум три баби, които надали някой знае тези хора, кой ме носи хляб, как оцеляват, по какъв начин и така нататък. Просто нямат хората никаква, просто никаква телефонна връзка. Няма села, няма и кметства, няма и това. Всичко е живе гибал. Добрата новина специално за Ивайловград е, че бе отворено преди 2 месеца КПП към Гърция, което вероятно ще доведе до някакво, макар и малко от първоначално, регионално раздвижване. Започва да има туризъм, някакъв започва да идват хора. Това ще спаси градчето и по-големите населени места, но те са 25 в тази община, може би най-добре кмета ще обясни. От тях 7 или 8 са живи, още няколко имат шанс да се развият или да се възстановят, останалите са просто обречени. Вече има такива места, до които няма път, няма ток и няма смисъл да се прави такава инвестиция, нали, за малко хора. А има и такива, които са като Жълтичал, например, които не присъстват на картата. Те са били обезлюдени. Обикновено 10-15 години след като напусне последния жител, мястото спира да има статут на населено място. Превръща се в град Призрак или в село Призрак. 51 населени места, включително с град Ивайловград, пръснати на една доста голяма територия от 820 квадратни километра. По площ нашата община е на една от първите места в страната. Трудно достъпен терен, покрай границата с Гърция. Как посрещаш празниците тук? Малко така не е добре, ма какво да правиш? Аз за празник. Мене празник, всеки ден е празник, когато, нали, срещаш с хора, може да общуваш с хора. Но това празниците за мен е вяло нещо. Моята майка и сега е самотна в моето село на 92 години. Аз искам да я... да я взема при мен. Тя казва така. Тук съм се родила, тук искам да умра. В собствената си къща. Напускането на селото започва много отдавна, но докато в други страни това разместване на пластовете вече е приключило, у нас урбанизацията продължава. Основните причини са икономически, в търсене на нормални условия за живот.
От 5302 селища в страната, една пета са в процес на обезлюдяване. Към края на 2009 година населените места без население в България са 148, като те основно са разпределени в 14 области, но най-много има в Габровска, Велико Търново, Кърджали, Ловеч. Изключително тревожно е, че има и 361 населени места с от 1 до 10 човека и 665 населени места с от 11 до 50 човека. Като това е тревожен факт, тъй като тези населени места са изключително влошена възрастова структура. Населението е остаряло, предимно над 50 години, така че те в някакви не много големи срокове също ще обезлюдеят. Като се каже селени, се разбира по-прост човек или по-недодяван човек. Колкото по-близо си до център, толкова по-висок ти е статус. Все още се смята, че живеенето в периферията, в малките населени места е с по-нисък статус, отколкото живота в града. Особено по-младите хора продължават сякаш да се стремят към това да напуснат тази територия. И това е една, както казах, стара тенденция. Тя е много изразена в България в средата на миналия век. Тъжното е, че с умирането на селата умират цели райони. Много често съдбата на селата е последвана. Първо махалите се обезлюдяват, после по-големите села и накрая малките градчета, което вече е притеснително. И ситуация, в която всеки трети човек живее в София и в останалите в няколко големи града и периферията оголена, е много неевропейска. Това е латиноамерикански модел на развитие. Свръхконцентрация в столицата или в няколко индустриални центъра и обезлюдена и бедстваща периферия. Европейската политика за развитие е точно в обратната посока. Тя се опитва да преразпредели ресурси, да създаде възможности, така щото хората да живеят по-равномерно разпределени върху територията на страната. Райони, които са отдалечени от големи населени места, тъй като инфраструктурата е лоша, пътищата са лоши, в тези населени места няма училища, няма детски градини. Трудно ще се засели някой човек в активна възраст, там където детето му не може да ходи на училище или няма детска градина. Критичната точка, когато става ясно, че мястото е обречено, е закриването на училището. 5 или 10 години след закриването на училището, затова се закрива и читалището, затваря се църквата, спира да идва свещеник и в крайна сметка селото се превръща в резерват, в който най-упоритите или просто най-бедните старци остават, защото няма къде да отидат. Село Одринци е сред селата в община Ивайловград, които са оставени на доизживяване. Къщите там са около 60, но хора почти няма. Само 9 души споделят съдбата си и чакат края на селото, който ще дойде с последните мигове на някой от тях. Въпреки нищожното население, там все още има църква, която с камбаната си отбелязва празниците. Това е най-голямата гордост на хората в селото, защото всяка неделя там идва поп. Така, въпреки че те отдавна са забравили за магазин, поща и лекар, това им дава надежда, че все още някой си спомня за тях. Хубаво е баба, ама няма хора. Няма хора. Ам ние там махалам, е там има двама души, дето пасат животните. Ние двама с дядо и тук е един самичък има овци. Все останахме 3-4 семейства, е така стари хора. Стари хора, по една козичка, кокошчица има, не това. Всекои къща имаше хора. Так са колко са? Има ли 100 къщи? Няма баба, 60. 60, ама всякои къща имаше. И мъж, и жена, и деца, много, селото ни беше много богато. Буби гледахме едно време, не знам, знаете ли буби какво да. Нещо е. А така, пашкули е, тютин, с това се прехранваше. Нямаме магазин, нямаме. Ето ти казвам, от Ивайловград идва репекато, носи всичко за едени. Каквото поръчаш, има. Искаш ли пак да има хора в селото? Ами искаме да има баба, ама ние веки си не живявани. От нас веки нищо няма да излезе. Ние веки сме ден за гробищата. Няма хора. Няма кой. Те викаха, като се направят хотелът, ще се върнат някои семейство, ама никой не се връща. Проблемите за селата започват през 50-те години на 20 век. Тогава се създават теки за сетата. Така държавата отнема обработваемите земи от хората и ги обединява в кооперативни стопанства. А бившите частни стопани стават кооператори. Това накарало част от хората да забравят поминъка си и да погледнат към големия град. В село Горноселци някога имало 450 души. Преди руско-турската война селото опожарено и започва изселването. Днес са останали десетина баби и дядовци. Любимото време за тях е когато има слънце.
Тогава от всички краища на селото на тази пейка се събират бабите, за да избистрят проблемите в държавата. Църква също е имало, но никой не е успял да я опази от набезите на иманярите. Процесът не е характерен за последните години. Той започна още 50-те години на миналия век с индустриализацията на страната и с окрупняването на селското стопанство, механизирането. Но тогава основно се е дължал на миграция от селата към градовете. Сега на селото сме 10. 10 жителя. Само аз съм двойка с баба. Има два дядо са стари. Те са един към 90, един към 85 час. Това са няма дядо, няма никога. Тук съм роден. И тук се харесвам, и тук се остана. Тук съм се най-спокоен и най-ми е добре. Да се полегна, да се изляза, да се на тамото изляза, горе така, колко хубаво. Магазин имаме, даваме само хляб и нещо, не е важно. И аз го продаваме. Аз съм така, съм си скарал службата, съм търговец. Образование нямам. Живот е, той живот е хубав. Само да здрава и да, да има да идеш, да пиеш, това е. И децата да се здрави, да се веселиш. Като няма никога, като няма такова, като няма какво да идеш. Колко години стана, като не сте заколи, не сте видели месото и не сте видели млеко да дете, и сирене, нищо. Какво идеме? Само не домашки сега и на това една паперка, с това паперка цяло лято и цяло зима ще иде на това. 40 години стаж родовец, за мое 45 лева. И сега това даване тук, от там, 150 лева. На месец. На месец. И бабата взима и тя толкова. Абе не стигат. Боказа на това, стигат. Няма лекари, сега и болница няма. Никъде не бъде на болница. Девети се пи... на... След девети доктори имахни и рейси имахни. И ток докараха и 60 направиха пътя. И от водата пуснаха. Тогава беше много хубаво. Читалище направиха, оборят направиха, училище направиха, ама сега си стол имахня, готвиха селото, беше голям, пълно беше. Всяка къща си имаше хора, всяка къща по двама, по трима, и малки деца, имахни деца. По двама, трима, излизаха по вършите куш. Тихо беше четирния, шест. Спасение за селата има. Едно от тях е Европейската програма за развитие на селските райони, която прохожда у нас. Друг вариант е купуването на изоставени къщи от инвеститори. В община Ивайловград има такива запитвания и интерес. Големия проблем с собствеността, много често е много трудно да бъдат намерени наследници, така че те някакси не се продават тия села, няма как да ги купиш, така че няма как да кажеш колко струват. Трудно се така осъществява тази покупко-продажба. Каква е цената на една къща? Все пак зависи от къщата, но мисля, че около 3-4 хиляди лева. Нашите усилия през последните 4-5 години са насочени именно към развитието на туризма с оглед богатото ни културно и историческо наследство. По-скоро в тази насока търсим някакво развитие, отколкото такава връщане на старите традиции. Основно тук е застъпено тютюнопроизводство, което през последните години така има доста трудности в този отрасъл. Животновътството по тези села отново така бележи своя спад. В края на нашия филм може би някой ще ни обвини, че песимизмът ни е надделял, че демографската картина у нас е много по-оптимистична, но някои хора ще разпознаят своя живот и своята реалност по улиците на призрачните села, които очакват своето спасение или своята гибел.